Коста, хора! Както сте видяли от заглавието, в днешното видео ще получим безплатен легендарен броуър и както виждате сме на път да отключим Драко. Тъй, че да си изпълняваме квестовете тук и ще получим тези 100 кредита и ще видим и другите откъде ще ги получим. Да започваме клипът, хора. Добре, трябва да направим 100 000 деймидж с Емс, Джанет или Поко. Тъй, че аз тук съм се заел с Емс. Засмя се ме набили и другите към деймиджите. Аре. Мале, мистер Пит. Бам-бам. Ая. Ей, иначе. Май. Мале. Дай да видим колко деймидж сме. 4500 бате. Много съм... Да. То тип грей, бате. Как се телепорти. Нуп. Хора, просто нямам търпение да вземем. Примото. Аре бе, примото. Добре бе, набихме си му деймидж. Може би е над 4000. Набихме го. Мисля, че имах и такъв квест да направя килове. Тъй, че за сега имаме 2 кила и не знам колко деймидж. Ще видим. Представете си сега целият квест да сме го изпълнили направо. Само да видим. Ей, честовете ако се брояха за деймидж. Обаче не. Квестовете не е така. Дай го видим този гъс къде е. Къде е гъс? Айде бе. Мисля, че имах и да изпълна играта и че... Я да видим. Да. Петлин батъл. И 2 пъти за деймидж. Това ще ми даде 1500 XP. Това е достатъчно да вземем 100 кредита. Предостатъчно. Даже може да си вземем и следващото. Въпреки, че не е кредити. Я видим. Това е Dynamite Planet. Ние сме и на косъм и да станем 22к купи. Та Нита каква е? Бам-бам. Не! Добре, не ме оцели крола. Сигурно ме оцели вече. Аре бе! Бате! Какво се очакваше? И гаджета ми да си го пусна, какво толкова ще стане? Окей. 3000 деймидж ни трябва, бате. Това ще го изпълним. Това ще го изпълним. Опа, тук има една друга емска. Дай да я видим. Тя е по-малко от мен, като гледаме. Аре, ела си вземеш. Бам-бам! Иначе накосам. Аре. Ма как не е такова, бе? Как не я засегна? Оставя тая. Някой друг я уби, дай да видим.
Не от тука. Бам. Аре бе, май за сега никакъв демидж нямаме. Това е малко странно. Стю. Оле, майко. Това ни е точния демидж. Въпросът е дали ще го набием. Това ни е точния демидж. Стига бе, бате. То седно, че има супер. Добре, изпълнихме и 3-те квеста. Време е да вземем кредитите. Бам. Сега тук ми се паднат кредити и не. Бам. 2 пъти. Отваряме първо стардроба. Рейър. И... Я да видим. Колко джема ми трябват? 18. Да го вземем ли, хора? Чай да видим. О, ма той Сем сме на косъм. О, давайте. Ще играеме с Емс. Дай да видим колко точно ни трябват. Абе, дай, 75 ще вземем. И после то сигурно ще ми трябват около 5-4 джема, батета и че. Ще го вземем. Ще го вземем. Добре, че и Семс ми е това. Ми е толкова, че... О, то Лу беше лесен. Чай, това Лу ли беше? Или който беше? Тая колетко се мисли, че прави. Ей, нацелим. Но тя ми е сестра колет. Аре, сестричка. Вам... Убих сестра си. Айде бе. Убих сестра си поне. Добре, вече сме шоудаун да видим. Бам, бам. Ей. Нямаме шанс. Какво се очаква да направим? Добре, трябват ни 4 такива. И то е ясно, че ще ги стигнем ей сега. Ей сега ги стигаме. Просто няма какво да се обърка. 4 такива ми трябват звездички. Какво ще се обърка? Какво? Отзимането на Драко. Отзимането на Драко. Още се обърка. О, тук да не идваме, че тая Лили. Ох, Кроу, Феникс Кроу. А иначе, как не го оцелих, хора? Как? Стига е! Стига е, Феникс Кроу. Гледай го будката, Скачаме. Ей, не ми даде. Ето какво ще се обърка, хора. Ето какво. Кроуа ми скочи и заради тъпия Кроу нищо не ми даде. Обаче, на кое място трябва да сме, за да ни даде изобщо някакви звездички? За да стигна бронз 3. Чудесният момент на Емс да стана бронз 3. Защото, нали, да вземем Драко. Да вземем Драко. А Драко е не толкова добър, обаче бива го. Твърдо го бива. Не. Тая Кит сега, ако ми скочи. Ако ми скочи Кит. Добре, не влезна в храста. Да я видим. Да кемпиме ли просто? Абе, хора, дай да кемпиме.
Че и без това не искам да губа, че по-бързо да го вземем този Драко. Нямам търпение, просто по-бързо да вземем този Драко. Аре, убиете се там. Трепете се. Май трябва да сме под 5. Мисля, че трябва да печелим купи, за да ни даде и звездички, май. За да ни даде и звездички. Мисля, че вече ще ми даде. Ще ми даде. Това мек ли е, бе? Оле. Аре, бе, как не ми стига рейнджа? Та мейзи, бате. По-добре не ходиме при нея. Че вижте по колко демидж ни бие. Та китка. Киткат. Да, бате. То се очакваше да стане робот веднага. Заради тъпата мейзи ми, защото си заради тъпия. Супер. Мек стана човек. Дали мейзи ще... Ние тук на... Бате! Мисля, че ми дава. Давам. Айде, бе, вземаме Драко, бе. Взимаме Драко. Можем да видим, че ни остава 4 джема да вземем Драко. Какво ни пречи, бате, просто да направи това? Бам! Взехме Драко. Хора, ако ви е харесал днешния епизод, се абонирайте за канала и цъкнете камбанката и за още приятни видеа и от мен. Чао!